Сляпа зърнена закуска. Челендж, let's go. Така, ляво или дясно? Дясно, винаги дясно. Винаги дясно. Зърнена закуска, я ли си в плитка, че не? Ляво или дясно? Пак ще кажа дясно. Ето, зърнена закуска с портокалов сок, братче. Ето е така, оп, готово. Дай са, ляво или дясно? Дясно, пак дясно. Бе, брат, айде и лютия сос, тури малко, капни там за разкож, бе. Е така, оп, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Айде, Анди, тука няма как да сбъркаш. Ляво. Yes! Как са потопени в този портокалов сок с лют сос. Айде, ляво или дясно? Дясно. Браво, позна черпак. О май гад, Но преди Анди да пробва тази много интересна комбинация с зърнена закуска, вие последвайте Фънис за още яки видеа. това е възможно. Глей, брат. Охо. Майто лицо се усещало. Нормална реакция, иначе Фънис е брутален, ама без лют сос и портокалов сок, защото малко е странно.